Днес ще спрем на Деяния на апостолите, 4 глава, 19 и 20 стихове. Петър и Йоан в отговор им рекоха: правилно ли е пред Бога да слушаме вас, а не Бог? Разсъдете, защото ние не можем да ни говорим това, което сме чули и видели. Представете си следна ситуация в съда. Вие сте свидетел по някакво дело и ви викат, и ви питат: бяхте ли на това място по това време? Бях е вашият отговор. Сега свидетелствате какво сте видяли. Това е, което свидетелите правят, нали? В случая с апостолите, които бяха изправени на съд, те трябваше да свидетелстват това, което са видяли. Това са свидетелите от първи век. Днес ще си говорим за свидетели. Миналата неделя разгледахме белезите на автентичното християнство. И това е от изключителна важност. Християнството е феномен, който светът не разбира. Християнството е феномен, който светът не разбира, защото то е свръхестествено. И нека от самото начало да ви кажа, ако трябва да използваме определение на християнството, ние не даваме символът на вярата, а може да кажем просто това. Християнството не е какво Христос прави за хората, християнството не е какво хората правят в името на Христос, а какво Христос направи за хората. Много е лесно да го запомним. Значи, не е какво хората правят в името на Христос, както имаше кръстоносни походи и така нататък, а какво Христос направи за хората. Какво направи Христос за хората? Кой ще ми отговори? Това е въпрос. Не навеждайте главите надолу, ме погледнете към мене. Кой ще ми отговори? Какво направи Христос за хората? Ако не разберем това, цялата ни представа за християнството ще е грешна. Защо казвам това? Защото в Деяния на апостолите църквата новозаветната вярваше в Христос. И това е първата ми точка. Новозаветната църква вярваше само в Христос и проповядваше Божието Слово, написано от апостолите и пророците. За съжаление, през вековете хората се добавят измислени традиции с техните гледни точки, които въобще ги няма в Библията. И виждаме икони, свещи, молитви отправени към светии, към Дева Мария, монашество, папата застъпник на Бога на земята, спасение само чрез добри дела. Една от най-големите заблуди на мрачното средновековие е, че християнството не можело да бъде разбрано от обикновените хора и ние трябва да слушаме епископи, които да ни казват как те тълкуват Божието Слово. Само че аз никъде не мога да прочита в Библията такова нещо. Никъде не виждам икони и свещи в Библията. Затова от този амвон ние проповядваме само Божието Слово. Иначе става изопачаване на християнството. Апостолите бяха единствените, които знаеха какво точно е християнското послание. Еврейските религиозни водачи нямаха право да го решават това, защото те не го разбираха. Единственото, което те можеха да направят, е задават въпроса на апостолите. Това се отнася и за съвременните учени, философи, критици. Те не са били очевидци за разлика от апостолите. Църквата е изградена върху основата на апостолите и пророците, като крайъгълен камък е сам Исус Христос. Ако някой се опитва да разбере какво е автентичното християнско послание и не се допитва до Библията, е в грешка от самото начало. Твърдението, че християнското послание се променя през вековете, е абсолютно грешно. Юда казва: вярата, която веднъж завинаги бе дадена на светиите, тя не се променя. В началото виждаме светиите Петър и Йоан. После виждаме Павел, който разпространи християнската вяра и между езичниците. Какво виждаме в случая? На апостолите им се забранява да проповядват в името на Исус Христос. Те са свидетели, а на тях им се забранява. А те са единствените свидетели. В Деяния 4.17 се казва:
Но за да не се разнася повече между людите, нека да ги заплашим, те да ни говорят вече никому в това име. Те ги повикаха и им заръчиха да ни говорят никак, забележете защо, какво? Нито да получават в Исусовото име. Това е много правилно определено за християнството. В името на Христос. Това е индикация, че апостолите не проповядваха свои идеи, които са плод на техни размишления. Какво четем от Евангелията? Виждаме Марк 1.22 се казва: и те се чудиха на учението на Христос, защото ги получаваше като един, който има власт, а не като книжниците. За разлика от Христос, другите твърдят, този философ казва така, онзи философ казва иначе, или хората си казват, този е много учен човек, защото е чел всичките философии и знае цялата истина. Апостолите имаха само един авторитет. И това не беше философите. Те цитираха Христос. Те не казваха нищо друго, освен това, на което ги беше научил Христос. Това е много важно да се знае. Петър и Йоан бяха невежи и неуки мъже. Но за разлика от тях, Павел беше много образован. Той имаше брилянтен ум. Можеше да цитира и фарисеи, и книжници наизуст. И въпреки това, какво каза той? В Коринтяни 2.2. Защото бях решил да не зная между вас нищо друго, освен Исуса Христа и то Христос разпнат. Павел каза на галатяните, че ако някой проповядва нещо друго извън Христос, ще бъде проклет. На коринтяните каза, че има много очевидци и доказателства за Христовото възкресение. И няма как след всичките чудеса, които Христос да направи, да ни възкръсне, както беше пророкувано и както той самия им беше казал. Без възкресение нямаше да има потвърждение, че има изкупление и че ние ще бъдем приети в Божието царство. Аз мисля, че съм ви казвал и пак ви казвам, когато раздавам брошурки в Мостската градина, никой не може да ми каже какво доказва възкресението. Да, Христос казва, умря за да направи по-добри, обаче възкресението и всички мъкват в Мостската градина. Така че ние сме тези, които може да им кажем, че без възкресение нямаше да има изкупление и нямаше да има доказателство за нашето приемане. Напразна щеше да е нашата надежда, казва апостол Павел. На разпред пред Фесия Агрипа Павел 2 пъти казва, че преди това той също не е вярвал в Христос. Дори е гонил от църквата. Но какво му се случи след като Христос му се яви лично? Той беше преобразен, новороден и коренно променен. И нека ние да си зададем въпроса, да изпитваме себе си, ние коренно променени ли сме, като казваме, че сме вярващи? В Коринтяни 15.3.4 се казва: защото първо ви предадох онова, което приех, че Христос умря за греховете, но според Писанията беше погребан и беше възкресен на третия ден. И отново Павел пише за Господната трапеза, защото аз от Господа приех това, което ви предадах. Ние осъзнаваме ли го това? Същия беше случая с пророците. Те никога не говориха свои собствени идеи. В Летописи се казва: и Господното слово дойде към Натан. На всеки пророк му беше казано какво да говори. Затова във 2 Тимотей 3.16, един от най-важните стихове, що се отнася до достоверността на християнското послание. Всичкото послание е боговдъхновено и полезно за поука, за изобличение, за проправление, за наставление в правдата. Нека да ви обясня защо. Какво означава боговдъхновено? Имаме доктор по богословие. Ще ни обясни ли какво означава боговдъхновено Божие Слово? Означава издишано от Бога. Значи не е било диктовка, но Бог чрез Святия си Дух е казал на апостолите и на пророците какво да пишат и вътре да няма грешки. Във 2 Петрово се казва, че пророческото слово не се измисля от самите пророци. И това да знаете преди всичко, че никое пророчество в Писанието не е частно на пророка обяснение на Божията воля. Но когато поетите
и политиците пишат и говорят, не е така. Нека да не се бъркаме и да правим разлика. Петър, изпълнен със Святия Дух, проповяда на всичките религиозни водачи за Христос. Исус е единственият, който може да ни учи за Бога. Той е единственият, който може да направи следното твърдение. Чули ли сте, че е било казано, но аз ви казвам, никой друг не може да направи такова твърдение. Исус Христос дава мъдрост на апостолите и чрез тях започва църквата в първи век. Да говорим за различно християнско послание в 21 век е абсолютен абсурд. Затова Петър казва, ние сме свидетели на Христовото учение и възкресение. Заповядано ни е да правим последователи по целия свят. Как да мълчим? Ние не може да се казва да слушаме човеци, а трябва да се покоряваме на Бога. Така и ние не трябва да мълчим. Спомнете се примера, който ви дадах в началото за очевидеца. Очевидеца в съда, като го извикат, мълчи ли? Всеки един от апостолите беше очевидец. Свидетелят свидетелства за това, което е видял. И когато Петър беше остарял, вече във второ послание, пише така. И мисля, че е право, докато съм в тая телесна хижа, да ви потиквам чрез напомняне, понеже зная, че скоро ще напусна хижата си, както ме извести нашият Господ Исус Христос. Даже ще се постарая, защото и вие, след смъртта ми, да можете всякога да помните тези работи. Какво трябваше да помнят? Защото, когато ви обявихме силата и пришествието на нашия Господ Исус Христос, ние не следвахме хитро измислени басни, а бяхме очевидци на Неговото величие, защото Той прие от Бога Отец с почест и слава и когато великолепната слава дойде на Него, такъв глас чухме. Този е моят възлюбен син, в който е моето благоволение. Тоя глас чухме самите ние, че дойде от небесата, когато бяхме с Него на светата планина и гласът каза, Него следвайте. И затова очевидците следваха Него и само Него. Старецът Петър проповядваше същите неща, когато беше и млад рибар. Той беше прекарал 3 години с Исус Христос. Беше видял лицето Му. Беше го погледнал в очите Му. Беше почувствал Неговата вечна божественост. Беше изпитал Неговата любов и състрадание. Каква привилегия си представете да можеш да погледнеш Исус Христос в лицето? Те го наблюдаваха как живее. Наблюдаваха го как реагира в различни ситуации. Виждаха Неговия мир и спокойствие, независимо от провокиращите фарисеи и книжници. Забелязаха как става рано сутрин и отиваше да се моли. Те виждаха подчинението Му на Божиите заповеди. Той никога не съгреши. Наблюдаваха смирението Му и казаха, не можем да не говорим това, което сме видяли и чули. И предполагам, че всеки от вас е изпитал нещо подобно. Когато е бил впечатлен от някой, който е срещнал, от някакво преживяване и постоянно говори за тази случка или за този човек. Умножете го по 1000, или всъщност не, умножете го по безкрайност и ще видим за какво говорят апостолите, за тяхното преживяване, че те бяха свидетели. Нека последно да се спрем на чудесата и учението на Христос. Учението на Христос впечатляваше абсолютно всички. Не само апостолите. Обикновените хора се казва, че го слушаха с радост. В Марк се казва и голямото множество го слушаше с удоволствие. Защо? Защото неговите думи не бяха просто думи на мъдрост и риторика или знание върху закона. Те го разбираха, защото учението му беше ясно и директно. И хората казваха, че никога не са чували нищо подобно. Имаше случаи, спомнете се, когато бяха изпратени власти да го арестуват и те се върнаха без Христос. И какво казаха? Служителите отговориха, никога човек не е говорил така. Имаше нещо особено в начина, по който той говореше. Сигурност, авторитет, увереност, знания.
Той беше дърводелец и въпреки всичко за него казваха: никога човек не е говорил така. Те не разбираха точно защо, но те чувстваха, че в него има нещо различно. Той беше Божият син. Нещо, с което те не бяха срещали преди. Апостолите бяха през цялото време с него, почти, и виждаха нещата, които се случват. Какво да кажем за чудесата на Христос? Те видяха как Христос превърна водата в вино. Те видяха той как каза на бурята: мълчи, утихни, и вятъра престана. Представате ли си две думи? Мълчи и утихни. Опитайте се да утешите бурята, като започне сега, ноември, декември на морето. И ще видите колко безпомощни се чувстваме. Мой колега от Англия казва: аз вика, като вземам вана, даже водата във ваната не мога да открута. Какво да говорим стихийна буря? Петър и Йоан видяха даже неговото преображение. В Матей 17 се казва: лицето му светна като слънцето, а дрехите му станаха бели като светлината. И те чуха Божият глас: този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Него слушайте. Затова Петър каза: ние не можем да ни говорим това, което сме чули и видяли. После го видяха да умира слаб и безпомощен на кръста. Наблюдаваха агонията му. Чуха думите му в Лука записани: Отче, прости им, защото те не знаят какво правят. Те чуха и разговора му с умиращия разбойник, който беше до него. И въпреки, че беше в агония, той имаше възможност да му обърне внимание специално. И когато той се покая за греховете си, виждаме какво му казва Исус: истина ти казвам, ти ще бъде днес с мене в рая. След това те го видяха да умира и как положиха тялото му в гроб, който беше охраняван и запечатан. Те бяха очевидци на всичко това. Петър и Йоан дори можеха да разкажат за новината, която жените им доведаха, че тялото липсва от гроба. Те бяха очевидци на това как той мина през затворена врата и се появи и седна и яде с тях. Той им се явяваше 40 дни след възкресението си и те бяха очевидци и на възнесението му. Затова те продължаваха да повтарят, винаги когато ги разпитваха: как да мълчим, като сме очевидци на всичко това. Но не само това. Те видяха как Христос изпълни обещанието си и изпрати утешителят, обещаният Святи Дух. В Деяния 2 се казва: и внезапно настана шум от небето, като в учението на силен вятър, и изпълни цялата къща, дето седяха, и им виха им се огнени езици, които се разделяха, и седна по един на всеки един от тях. И така се зароди Новозаветната църква. Нейното послание беше само за Христос. Не беше философия, не беше светско учение, измислено от човеци. Всичките тези чудеса се бяха слушали и това бяха факти, засвидетелствани от очевидци. Бог изпрати Сина си да изкупи нашите грехове. Това е християнството. С едно изречение. Исус Христос ги обучаваше лично. Но след смъртта му те бяха безутешни. Спомнете си как двама ученици вървяха на пътя за Емаус, изпълнени със съчувствие и състрадание един към друг. Тогава Христос се присъедини към тях и слуша ги и им каза. И той им рече: О, несмислени и мудни по сърце, да вярвате всичко, което са говорили пророците. Не трябваше ли Христос да пострада на кръста и така да влезе в славата си? И като започна от Моисея и всичките пророци, тълкуваше им писаното за него във всичките послания. После той трябваше да им обясни в горната стая, втори път, където бяха събрани и вече и другите, не само двамата. И какво им каза?
Тие са думите, които ви говори, когато бях още с вас. Че трябва да се изпълни всичко, което е писано за мен в Моисеевия закон, пророците и псалмите. Тогава той отвори ума им, за да разберат истината. И рече им, така е писано, че Христос трябва да пострада и да възкръсне в третия ден от мъртвите и че трябва да се проповядва в Негово име покаяние и прощение на греховете между всички народи, като се започне от Иерусалим. И вие сте свидетели за това. Това бяха неговите думи. Той им беше обяснил всичко, което щеше да се случи, но те го разбраха чак след възкресението му. И тогава той им даде великото поручение да отидат по всички краища на света и да бъдат свидетели за неговото учение, за неговото възкресение и да правят последователи. Какво означава всичко това? За мен е една огромна привилегия да мога да седа пред вас и да ви го обяснявам това и се моля Господ да ни дава мъдрост да го разбираме и да го прилагаме навсякъде. И да свидетелстваме, да не млъкваме. Така както апостолите ни млъкнаха, дори това да им костваше живота. А ние, които не сме подложени на гонение и имаме свободата, нека да не я взимаме за даденост, а да го правим. Всичките пророци от Стария Завет говориха за Исус Христос. Затова апостолите проповядваха в Негово име. Той беше Божият син. Той беше и Бог, и човек. Бог в плът. Защо дойде на земята? Лука ни казва, понеже човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Ние всички сме грешници и всички се нуждаем от прошка. Не можем да се спасим сами. Политиците не могат да го направят. Образованието не може да ни помогне да се спасим. Никой и нищо не може да ни спаси, освен Исус Христос. Някой може да попита, ами като беше Божия син, защо тогава умря? Самият Христос им обясни, че Неговата смърт не е някаква трагедия. Аз дойдох, казва Той, на този свят, за да умра като изкупителна жертва. Затова апостолите вече можеха да обясняват на всички. На кръста Бог възложи върху Него нашите беззакония. За Него Йоан Кръстител казва, ето Божият агнец, който носи греха на света. И апостолите казваха, и чрез никой друг няма спасение, защото под небето няма друго име дадено на човеците, чрез което може да се спасим. Неговото възкресение доказва, че Бог е приел жертвата му и че който вярва и поиска прошка, ще бъде оправдан и приет в рая. Апостолите също така обясняваха, че видяха възнесението на Исус и че следващото му пришествие вече няма да е като бебе. Той ще се завърне като цар на царете и ще язди облаците. Ще бъде заобиколен от всичките свети ангели, извинете. Ще съди света справедливо и ще наказа злите хора, които го мразят и които го отхвърлят. И както казва апостол Павел, за да бъде Бог всичко за всички. Това е християнството. Задайте си въпроса, ако вие сте свидетели, можехте ли да мълчите? Апостолите бяха убити за това, че свидетелстват. А ние, които в момента имаме пълна свобода, можем ли сега, преди Хелоуин, приготвил съм 100 брошурки, да излезнем от тук по Богородие и да отидем до хотел България и да казвам на хората, не на Хелоуин да опазим българската християнска вяра. И просто да ги раздадем. Ако излезнем 5 човека по 20 брошурки, точно за 10 минути отиваме до хотел България и сме ги раздали. На 31 е Хелоуин и ще се празнува, така че ще раздавам тази и друга седмица тези брошурки. Нека да минем заедно, ако искате, изпращайки Красимира в къщи, която е за последен път с нас тази година.